Бугарија сака Македонија еден ден да биде членка на НАТО и на Европската Унија, но за тоа да се случи потребни биле реформи, смета шефот на бугарската дипломатија Даниел Митов. Во интервјуто за македонските дописници од Грција, на маргините на министерскиот состанок во Солун, Митов порача дека во однос на прашањето зимето, секој треба да има можност да биде флексибилен и дека токму моменталната ситуација давала можности за придвижување во однос на одредени прашања. Се проведат избори, но те трябва да бъдат направени, разбира се, на базата на всички правила. И най-важното нещо са реформите. Реформите, които са договорени, трябва да бъдат извършени. Не може да се обвиняват Европейския съюз или НАТО за това, че не били отправили покана или Република Македония не е започнала преговори и това е предизвикало кризата. Точно обратното е. Първо се правят реформите, така е било и с България. Първо се правят реформи, правителството показва воля, прави необходимите институционални промени, създава необходимата среда, която да отговаря на европейските стандарти и тогава вече се върви напред посока членство. Така в случая трябва да се възприемат и нещата по отношение на Република Македония. Да ги спомнавте реформите, не ли мислите дека всушност единствениот проблем поради кој што Македонија не е член на НАТО и поради кој што ги нема започнато преговорите со ЕУ е всушност проблемот со името со Грција со оглед на тоа што Македонија 2008 и 2009 доби препорака за старт на преговорите со Европската Унија и за членство во НАТО? Вижте, проблемът с името със сигурност е нещо, което трябва да се отчете като фактор, но в същия момент не трябва да се забравя, че и правителството в Скопие има своята отговорност за постигане на споразумение по отношение на името. Така че трябва да сме наясно, че е необходимо да се правят отстъпки от всяка една страна. Сега от това, което аз знам, няма да коментирам повече по темата. България не е страна по този въпрос, но според мен в настоящата ситуация има възможности за движение по всеки един въпрос. По всеки един въпрос. Уште едно прашање. Пред некој ден вашиот премиер Бојко Борисов изјави дека со лидерот на владачката партија ВМРО ДПМН Никола Груевски не сака ни да му каже добар ден, дека избегнува средби и така натаму. На што се должи ваквиот однос на вашиот премиер кон лидерот на владачката партија и од друга страна каков е вашиот став во однос на опозицијската СДСМ и нивниот лидер Зоран Заев? Ние не поставяме някакво разграничение или не фаворизираме една или друга политическа партия в Република Македония. Всички са легитимни участници в политическия процес и трябва да това трябва да се отчита и политическите партии в Република Македония трябва да намерят начин да работят за европейското и евроатлантическото бъдеще на своята държава. Що се отнася до конкретната реплика, аз не мога да говоря от името на премиера Борисов, това е ясно, но очевидно е, че политическата криза в Македония създава определен тип фрустрации. Тези проблеми трябваше да бъдат вече решени, трябваше да сме се придвижили много напред. България също тя е непосредствен съсед на Република Македония и има полза от това Република Македония вече да се е придвижила и направила тези реформи, за които се говори от години. Мислите ли дека може би доколку опозицијската СДСМ дојде на власт, тие би биле пофлексибилни во однос на наоѓање решенија со Грција? Това е въпрос, който трябва да го отнесете към партийните лидери. Кой ще бъде по-флексибилен, кой ще бъде по-гъвкав в едно или в друго отношение, аз не мога да кажа. Според мен политиката е изкуство и на компромисите, изкуство на взаимните отстъпки. Всеки трябва да има възможност да бъде по-флексибилен. Коментирајќи ја серијата од преговори околу договорот за добрососедство меѓу двете земји, Митов вели дека се стигнало речиси до заклучна фаза, но дека предуслов за подпишувањето на евентуален договор е да имаме формиран парламент, но и да создадеме меѓусебна клима која што нема да дозволува шпекулации. Но според него политичката ситуација во Македонија во моментов не оставала простор за оптимизам. Од Солун за Македонската радиотелевизија, Марија Котовска.